Благодаря от сърце, че отново ще споделите слова с зрителите на Портал 12. Имам усета, че седя до един извор на безпределност. Сподели с нас, Кано, докосването до онази безпределност, до която знам, че си се докоснал. Как направи това преобразяване? Безпределността е всъщност точно не си. Ти не си безпределност. Мислям, това его, тая личност, тая персоналност не е безпределност. Безпределност не съм аз. Мислям, мой човек, кой говори. Не може да снимиш безпределността. Мой човек, аз снимиш телото, умът, нещо му работи, говори. Обаче безпределността никой не може да я сними. Ти сега повече безпределност ли си? Или си запазил нещо и от земното? Трябва да остане земно, защото иначе няма да може да функционирам така. Трябва да го поддържам това страдащо също тело. Да. Защото безпределността е у същина абсолютна свобода, а телото е у същина дори здраво тело, да? Дори здраво тело. Много хора имат здрави тела. Здрави тела скачат, правят чудеса с тези тела. Обаче няма съзнание. Нямат свобода на съзнанието. Да. Така да самото здраве не е достатъчно. Трябва любов, трябва мъдрост. А имаш здраве, има много здрави хора, ама здрави животни, здрави... Не значи да имат мъдрост или любов. У същина, това, което е най-ценното у ова съществува е да откриеме Божията любов в себе си. Защото няма такво нещо како Божията любов. И само Божията любов е любов. И когато я открием в себе си, она не спасява. Ето по своята си милост Бог все пак е оставил искрата вътре. Както вчера Елиазар Хараш каза, пламъчето все пак гори, макар и стаено във всеки. Како не? Абсолютно. За себе мога да кажем дека да. Точно пламъчето гори. Точно има изживяване кога ме трябва, кога станах ученик на гуру, не ми трябва на сърцето. И точно го вижда в това пламъче. Малко пламъче. Као на свещено, ке се изгаси всеки момент. Ако думне некой вечер, пламъче може да се изгаси. Така, му държам завет, да не му духне, да се изгаси пламъчето в сърцето. Това не е само фиксация. Това е, наистина, има връзка с sve по... Хората мислят дека те са sve некои само фантазии. Не. Това не са само фантазии. Тези, които казват, че са фантазия, просто защото са забравили, загубили са памета и нямат съкровените изживявания, които са жива реалност. Да. Точно така. За нив е фантазията, що всъщност по-високо се издигне съзнанието на един човек, тие, що не летат, не може да го гледат като малък. Защото го гледат от зла. Он е далече от тях и они го гледат като малък, дребен. Zato što не са близко до него. Они са далече, zato не може да го видят. Се губи в тяхната мъгла на умовете. Не може да го видят той човек. Ни Христос, ни... Мислям, ние за да видим една таква личност, едно такво същество, което донема таква светлина, ние трябва да го изчистим нашето индивидуално сърце от егоизъм, от дребналост, от всички овие качества, кои представуват егото, всъщност, най-проявено. Това се освободим от тия неща, не? Да го изчистиме сърцето. Що в сърцето трябва да направим простор за Бог да живее в сърцето, а не наши бажанащини. Не да биде нека. Ти наскоро ми каза,
че ние всички сме вътре в сърцето на Бога. Да, да, то е истина. Истина, всички сме в Неговото сърце, обаче когато нашите сърца се овие нашите лични филми, страхове, го обсебават сърцето и тази светлина, в която се намираме, не може да дойде до нас, защото ние сме описани с овие страхове, притеснения и Божията светлина не може да проникне, не може да се прояви в нашето сърце. Да. И всички онези, които не го виждат, те въпреки всичко са пак в Неговото сърце, но просто не го виждат. Точно така. Точно така. И они са. Всъщност няма някой, кой не е, защото дори они ще иска да побегнат, и они са. Дори тия, които се борят срещу, и они по някой начин. Бог има таква мъдрост, таква дълбочина, що може най-тъмни, най-закътани филми да ги превърне в светлина, да ги превърне в празненство, любов, у нещо трансцендентално, разбираш. Бог е истинският, единственият чудотворец на този свет. Той е възлюбения. Няма друг освен него. Той може да преобрази всичко. Да, но аз много често давам този пример. Всъщност това са слова на учителя Бен Садоно, който казва: не всичко е от Бога, но всичко е в Бога. Да, което означава за злото най-вече и за своеволието на хората, че то не е от Бога. Но понеже Бог е дал свобода, всичко се случва в Него, но не е от Него. То се случва индиректно, нали, во Него. Индиректно, не директно предизвикано от Него. Това иска, не, това се казва, дека всъщност он самият не директно ги накарал хората да правят лошо. Не, в този смисъл, не. Дека они правят лошо, защото не са отворени към Божията светлина, любов, кротост, смирение и тия качества. Ама, според мене, когато гледаме някои религии, какви разбирания имат за Бог, тяхните концепции, нали? Според концепциите, нивото на развитието, ниво на реализация на някои хора, разбираш? Защото сега ние живеем в 21 век, тук, кои знае какви ще не души не минали от тук и не се родили, още ки се раждат. Разбираш? Някои питат защо Бог е дал свобода. Простичък въпрос, но защо е дал свобода, като знае, че ще се злоупотреби с нея? Он не може да не даде свобода, защото он не е свобода. Бог е любов и Бог е свобода. Просто къде ще има любов, там има свобода. Къде ще няма любов, няма свобода. Любовта и свободата са винаги заедно бъде. И любовта и свободата вървят заедно, zato неизбежно ни е дадена свободата. И любовта към Бог не може да бъде изнудена от Него. Он не иска изнудена любов. Иска да го обичаме безусловно, он како ще не обича. По естество. Въпреки всичко да го обичаме. Въпреки, що ни това, някои работи. Не само защо ни угажда Негото, не? Ами ти току-що даде една много ясна мярка в взаимоотношенията между душите, между хората. Да. Там, където някой ограничава свободата на някой друг, значи няма любов, няма разбиране. Нема, да. Това е усъществено безлюбието. Безлюбието е она, кое най-повече вреди, всъщност, от този свет, помежду хората. То е безлюбието. То е, може би, много силно е всевила сърцата на хората, то безлюбие, разбираш. Една корава сърдечност, безлюбие, такова едно незаинтересирано за другите, не ги интересира. Така като го описваш, бих споделил, че в големите градове, където са смесени много енергиите, е особено така. Обаче по селата, по по-затънтените места не е чак така. Да. Защото природата всъщност, хората, които живеят облизирани с природата, са по-естествени и нормално они да бъдат любящи. Съвсем е нормално. Дойдеш в някое село, Македония, отвъд, няма път до него.
Бабите, излегват, да е лепо. Не. Мислям, хората радикални. Ама той нещо чисто има, природа, не? Аз като ходих втория път до Патешка река, твоето Патешка, да. И всеки човек, който се разминавам на улицата, ме спира и се заговаряме. Едно се познаваме отдавна. Да. Няма отчуждение. Точно. Кога бе по Патешка река, това беше много отдавна. Имаше много снег. И тежко беше да се отиде, ние бяхме тръгнали с ауто, обаче някъде на половина път снегът беше почти 1 метър и аутото не може да е по-нататък. И тръгнахме пеш, снег до тук, с едни пръчки, идеме към Патешка река. Едни каракачански кучета. Сестра ми беше първа. И те каракачанските кучета, обиколили, те огромни. Са они шипове за вълци, за мечки, снега огромни кучета. И она клекна и вика, кус. Сега да се някой подли. Много беше смешно. Я пристигам, они нищо, само мъдро гледаат. Ама не са отрицателни. Само все едно те наблюдаваме. Ама нема реакция, разбираш? Много едни погледи, онака... Същества някакви, да. Да, много интересни бе. И я викам, на сестра викам, остаги, викам, айде идеме. Викам, позади мене, я се на пръчка, викам, идеме. Нали трябва да се стараем все пак, освен външните неща, които се случват пряко и директно, да тълкуваме и символите, но тези кучета са символи на астралния свят, нали така? Означава, че когато нападнат от астралния свят, ние трябва да имаме какво поведение? Трябва да се приберем. Навътре? Да, навътре, да се приберем и да си бидем наясно със себе си. И тогава тръгваме. Веќе со решеност. Без страх. Без тъмнина. Во љубовта безграничната. Ама сега без страх. За началото доста добре е. Да нема страх па не. Да тръгнеш без страх, наистина. Трябва е момент да се премахне страха, иначе не можеш нищо да направиш. Страха е едно от главните бариери. И в момента тръгнахме и те кучета тръгнаха по нас, нали? И всъщност по целия път, докато идахме към къщата, където трябваше да стигнем, то беше све голям снег, они обикаля около нас, преглежда околината как е, все не спровежда, као некакви бодигардови. Немаше изобщо нищо отрицателно. Направо не приеха и гледа дали ке дойдеме тамо. Кога видел дека влегаме къща, вика, окей, ще отида. Съвсем друго отношение. Ама зависи, они те гледаат. Кучето те гледа с друго око. Ама оно те гледа негов начин. Може ясно види дали си искрен. Кучето има много... Мислям, животни са много по... Имат дълбоки някои работи от тях. Все прекрасни същества. Ти днес се облякал в тая тениска с това слънце. Всъщност, знаеш ли, усещаш ли, че твоето слънце, твоето вътрешно слънце достига до много надалече? До много надалече и даже достига там, където няма слънце. И там, където няма слънце, е истинско слънце. И слънцето, усещам, божественото слънце е безкрайно. Зато ние не можем да го разберем. Ето ще го викат Алфеол, безкрайното слънце, безкрайната светлина. Не може нищо тъмно, нищо нечисто да влезе от това слънце. То е таква сила, таква енергия. То учител е от там, он е от слънцето. Бен Садуно. Да, мене ми се го видя това. Учител е от слънцето, да, он е там. Всъщност има, това е слънчевата ден. Рама също било слънцето. Той Кришна, он е малко и Солуната, джадава на династията, докато Рама е
Слънчевата династия, баш Рама Рагава, не? Слънчевата династия, царете, не? Царете всъщност били како духовно най-развити. Да кажем, некои царе, Джанака, например. Царот Джанака, не може да се чува за него. Той бил абсолютно просветнат, Джанака, а бил цар в исто време. Не се ли оказва така, че в древността Бог е пращал истински царе, истински учители сред хората, божествени същества, които да водят цивилизациите напред, а сега сякаш пак праща милостта си, обаче не толкова отвън, не толкова към целите народи, колкото към смирените само, към тези, които жадно го търсят. Същина, цялата, ако може да се говори за някакво издигане на съзнание, еволюция, е индивидуално. Всъщност, трябва да се случи по всяко същество индивидуално в него. Колко и да не съществува тази личност или его, како да го наречем, нещо в него трябва да трепне, да се случи, нали? Така според мен сега се случва нещо толкова на глобален план, егата по някой начин се. Всички задвижени по нея. Може ли да кажеш дали милостта му сега е по-голяма от преди или по друг начин се изразява? Това ми е идеята. Милостта е винаги една съща. Божията милост не променима, не се променя. Според времето. Ние така го изживяваме, защото сме хора и сме във времето и сме умевете и нас не изглежда дека неговата милост се променя. Неговата непроменима милост. Тъй като ние това не можем да го разберем, защото това е нещо, едно нещо, което трае вечно и безкрайно. Ето е милостта. Обаче ние кога сме, ние не усещаме, да кажем, тази милост. Не дека нема. Бог не може друго да прави, освен да биде милостив. Какво ги прави друго, освен да е милостив? Ние ако не усещаме, ние пък и разбираме, мислим си, че е нещо друго. Да, ние мислим дека не наказва, а това е милост, всъщност. И от тук, поради това, що не се разбираме с възлюбения, какво ни дава и защо ни го дава, ние се ядосваме от време на време. Хората, защо? Горе имаше книги, нали, како може да си толкова коравосърдечен към мене? Имаше една книга с оплаквания. Да. Цяла книга. Гуру, цяла книга поеми. Я правям всичко това, а ти така и така ми направи. Такива, некои поеми. Еднъж е написал, доста беше написал от книгата и не викна еднъж, само бях на него на тенис корт и не имахме много цензи, викна и ни чита от тази книга, тия поеми. Како можеш толкова коравосърдечен да бидеш со мене, така. И ние така се радваме, го слушаме и се радваме. И он прочита, там доста поеми не прочита. И после не поглежда. Ви хареса ли? И викаме, yes, гуру, да. И вика, нормално, вие сте мои ученици. Дори в тия поеми, в един момент разбираш дека има дълбоко не чете нас, всъщност. Защото това са все наши оплаквания на учениците. Он ги хваща и ги записва и някой си се препознава, нали, кой ги прочете. Ама понякога чистата откровеност може да е и по-ценна от гореща молитва. О, как? Ако е чиста откровеност. Най-големата сила. Това е енергия. Откровеността може да бъде и безмълвна. Тук е тайната, за истинската откровеност. Защото в момента, когато се появят някои думи, почва да се явят сенки в откровеността. Те думи ушки ми представляват това нещо, което ние искаме откровено да го проявим, нали, да го кажем, ама по някой начин в исто време владат и сянка. Не само що светлят. Така да някой хора хваща сенките. Но
Ти си откровен, ама он хваща сенките от думите. Не може да ги хване светлината на откровеността. Откровеността е светлина на сърцето. Обаче правата на откровеността, може би в тишината, е най-мощна, защото все едно нищо не я принесва външно и т.е. може най-силно да се прави, ако няма никакъв приносител. Директно, ма не може всеки да я приеме. Това е проблем. Трябва да има възприемчивост. Не? За такъв пренос на отвореност. Оказва се така, че тази най-съкровена същност, която всички учители от древността до днес излъчват, тя е скрита между думите. В тяхната тишина е скрита. И много повече светлина са дали на този свят и не само на този свят, освен Словото. Неописуемо е. Боре, неописуемо е. Со гуру на небе 11 години наистина и много си кефам дека може да се доближам, да бидам со него толкова близок, да ми даде таква милост. Съм безкрайно благодарен на гуру. И он ми покажа всъщност какво носи в тишина. Без думи. Нема нужда от думи изобщо. Един поглед е готово. Всичко ти го пренесе. Защо он е тотално отворен. Откровен е абсолютно. Аз не си спомням дали съм те питал и преди, но Ширчин мой, след като се заминава, разпръсна ли са вътре в своите ученици? В тези, които е имало условия? Предполагам, да. Би трябвало. Я ги слушах на един концерт. Доста добре. Абсолютно присъствието на гуру идва. Когато свират, когато пеят, гуру пристига с тях. И много се кефам да ги слушам, да. Ученици на гуру, да, много хубаво. Защото, нали, всяко проявление на всеки учител е да служи на великия Бог, на единствения. Да. Което означава, че нали, някои хора питат учителя, като приключи земната си мисия и се върне, дали се прибира в някаква сърцевина навътре в центъра или се разпръсква чрез учениците си да се продължи неговото свято дело. Това е абсурден въпрос. Кое? Това е абсурден въпрос. Това е въпрос, като дали кокошката провели яйцето. Мислям, от той тип, разбираш, въпрос. Он се прибира в своята сърцевина, в истото време се разпръсква максимално всички, които са отворени негови ученици. И двете. Учителя е още тук, бензадуна. Он не е отишъл абсолютно. Той наскоро, Елиазар, това каза, Христос е постоянно тук. Да. Учителя Христос, он си тук. Не е етап. Мислам тук, ако ќе кажам тук, не мислам тук в физически смисъл, не тук като тело нещо, ама тук като присъствие, като съзнание, като любов, разбираш, като източник на любов, на светлина. Тук е как не е тук. Он помага. Учителя Христос, огромна помощ на сърцачите, тия, що стремат, що имат молитвеност. Прекрасни са. То е спасението. Не? Христос е учителя. Абсолютно. Може да го живееш по друг начин, ама мислям, конкретно от този случай сега, за кой говориме, Христос е учителя. Тук. И сега. Мен понякога ми се е случвало образа на учителя, дори физическия му образ, който е останал запечатан в снимките, да го виждам върху лицата на някои хора. О, да. Абсолютно. Я Елиазар бе на негова лекция. Пръв път това ще го видях на лекция и читаше от учителя някои изречения по 2 пъти. И я медитирах. И докато четеш тези изречения, неговият лик беше лик на учителя.
или на некој древен адепт, на архангел, нешто, мислам, многу, многу мощно. И кажува, тя ги чете со таква шакти и просто направо, вау! И после многу се изкефи, да ти кажам, кога го видов. И после отидов и му подрифе на ен диск на гуру со флейтата. И той си говорим се, веќе Печо. Печо, тука книгите, мамо. Викам, чекай, пред малко беше учителя. Всички учители ли е така? Слизат концентрирано за няколко свещени мига, когато трябва да донесат словото и след това изчезват, връщат се. Види всичко, това струва много. Струва спускането на светлината. Телото на учителя трябва да е отработено, за да може да спусне тази енергия светлина в това тело. Ако телото не е изработено, няма да може много време да спуска. Други е просветнат, или ќе напусне в момент на самади, няма да се върне, или ако се върне, ако не е подготвен, ќе има някои проблеми со здравето. Рамана Махариши се просветна 16 години. Много рано. Да, и после това се мъчеше. Въпреки що медитираше у самади 7 години у пещера, абсолютно сам. Невероятна красота, тишина. Не говори 7 години, не говори изобщо. И даже му беа гласните струни, му беа деградирали. И трябваше да учи да говори после, кога почнал да говори. Рамана, да. Той е велик аскетик. Любовта му е отпечатана на лицето. Како не? Тъм ќе го видиш и нема, готово. Ако го видов Рамана, прв път на снимка го видов, беше след моят пръв интензив и живея в Кеншо. И това момиче на туркиня ме покани, и софизъм и йога се занимаваше. Ме покани, към моя по-стара сестра, Нанян се казва, моя съседка. И ме покани към нея. И влизам към нея и гледам той човек, Рамана Махариши. Той не знам как се казва. Стои черно-бела снимка. И го гледам, вау! Викам, Нанян, това е моят гуру. Викам, къде живее, пащам самолет, отивам към нея. И она се смее, ха-ха-ха. Вика, ке отидеш, викам, 51-а напусна, викам, още не си бил роден. Обаче, кога ги видов тия очи на Рамана, просто знаем дека той човек абсолютно му имам доверие 100%. Той е истински. Има едно много кратко клипче в архивно черно-бяло в YouTube, където се вижда как буквално неговата тишина е говореща. И то много повече, което могат да кажат 1000 страници думи. Да. Он бил от тази пещера, където медитирал, некоя жена, koja била луда. Нещо всички има некако луда от там у градот доле. И она побегнала от градот. Во нека параноја, нещо. Како побъркана, страх, ужас. И я видела пещерата, където бил Рамана и блегла тамо. Он нищо, он бил Сомали. И си медитирал. У Сомали седи. Така со години, пази. Се връщал от време на време, за да еднъж дневно да яде. И тогаш, и нема никакво желание. И тази жена влиза в пещерата и кога го видела, рекла, вау! И си седнала тук и го гледа него и всичко се успокоило. Всички духове са избягали от нея. Да. Оставили са. Да. И си седнала и не иска да излиза от пещерата. Се настанила там, ама почне да остане други. А он нищо не прави. Рамана си седи в самади. Разни хора доаѓаат. То е Индия, некој иска да му служи, некој бега, ето тази жена, една друга жена от некое село, на 40 км от таму, му готвила. Идела пеш 40 км, му предлага храната, као пресадам, она яде прв, она после яде, приема пресадам и она, благословена и
после взима и се връща назад в низиното село, 40 км, 80 км ходил всеки ден. Та невероятна жена. Той бил като смисъл на живота. Да му сготви на рамана и да му го донесе яденето. А нищо друго не иска. Замисли коя е посветеност. Уникално. Има много ученици днес, които питат, когато са в аурата. Сега в България, нали, все пак имаме милост в пустanta. И при тебе, тук в София и във Варна, питат какво може да направим за учителя си. Кое е това, което най-лесно може да се каже на учениците? Какво могат да направят за учителя си? Най-тежкият въпрос. Какво може да направят учениците за учителя? Не може нищо да направят. Най-повече може да направят, да не правят нищо. Ако може. Ако може нищо да не правят, това ќе биде най-доброто, кое ќе го направят за учителя. Второ, да не правят нищо, ама да имат любов. И после да си изчисти това правенето и любовта да може да се проявява дори в действията. Ама първо трябва да мине изчистващ период егото да отпадне. Иначе кима, нали, она, егото и ботавушким любов, не? Зато трябва да бъде пречистена тая божествената любов, да почне низ нас да работи. Неговата любов. Да станем инструменти на Божията любов, не? Това е смисъл. Ти знаеш ли, че Бог прави така, че има толкова много ученици, които са безименни и незнайни, а са реални? Како не? Защо също няма други ученици, осим негови? Само негови ученици има. Никой няма ученици в овој свет, осим възлюбения. И он е единствен учител. Аз исках просто така да ти споделя колко души има, които ти изобщо не познаваш и които имат преки реални изживявания с теб. Да. Които реално са свързани в това сродство. Много интересно, да. Почна някои да се появят. Къде? Ратаят Ракобев. Не, имам предвид такива, които никога не си ги виждал и не сте се срещали. Обаче ги има като реалност. Може. И това е възможно. Не се съмнявам. Зато, що също духът е той, що избира. Учителът е той, що ги избира учениците. Не учениците го избират учителът. Учителът е като магнит. За тия, що се подскладаща подобна вибрация, он ги привлича. Учителя. И так ќе дойдат. И после карма. Проблем с учениците. Те какви са, такви са, не. Това да ги описаш, не. Видите, цялата работа може би много древна некоя връзка, нали, помежду учителите и учениците от много древни времена. Много се случва в много случаи. Аз тук наскоро си казвам, минаха 10 години, лекции, интервюта. Много бавната с промяна. Много бавна. Промената, не я чакай. Не я чакай пред промената. А почне да гледаш има ли промена, веќе егото се включва. Изобщо не гледа дали има промена. Да не те интересира. Ако има, иншалла. Ако нема, иншалла. Какво има, такво. Не? Има промена, я нема промена. Да не ти пука. Важното е си тук и сега. Защото присъствието на учителите е безценно. Безценно. Има времена и места, където няма такъв дар. И трябва да се използва това време. Трябва да се използва за това, което е наскоро в тази книга Омраам го нарича новораждане. Да. Не трябва да се губи тази възможност. Не. Виж, това е пропадането на учениците. Това е пропадането на учениците. Ке станат ученици, имат ентузиазъм, медитират, и почне да им става ежедневие, почне да шават, да гледат телевизия, да пият некъде или правят някакви работи, други, разбираш, и почне да пропадат. И веќе не може да получават от медитацията.
Ама то един ученик, както казваш, той като гледа телевизия, дърпа едно перде между себе си и учителя. Като седне да пие алкохол или други неща, второ перде и стават много пластове и светлината няма как да влезе. Но кои са най-честите капани, които ти си наблюдавал, които трябва да внимават все пак учениците? Капани, всеки има специалитет на къщата, на егото. Има такви капанчета, само специално. Only for you. Only for you. Специален капан. Изпитание, разбираш? За всеки човек. Зато се вика, те са кармически. Изпитанията са кармически. Не? Може да се превърнат от дарма. От карма, ако го разберем дека изпитание, го просветнем в този момент, она ще излезе тежко мъчно, ке се претвори упал, ке се освободиш. Това ти е шанс за да направиш преход. Аз съм убеден и така го усещам, че дълбоко вътре в себе си ти имаш този импулс да привлечеш учениците си към себе си. Не го правим това. Важно може да не го правиш, но дълбоко вътрешно искаш да ги привлечеш към себе си. Имам предвид не като лично, а като... Магнитът не иска да привлича. Он го прави. Не иска да го прави. Добре. Он ако е магнит, просто си действа, разбираш? Не иска да действа. Зато в Зен, нали се вика, един Зен учител, рекол, нема Зен учители. И сега един ученик рекол, добре, учителя, вие какво сте? И он рекол, не казах дека нема Зен учители. Има Зен, ама Зен учител нема. Значи това привличане в такъв случай си е в природата на магнита. Точно, то е самата природа. И не е само моя, на всички учители. Не съм нищо специално. По-различно от било кого. Той е един вътрешен магнит божествен, който през учителите работи за това, що они се докоснали или се ублизина с възлюбения и овие другите хора не са толкова. И сега они усещат дека там трябва да идем и ние. Това ги дръпа. Що нещо вътрешно хората усещат дека трябва да идат към светлината, към любовта, нали? Това е. Той копне се явява у хората. Даже може умът да не му хареса. Умът. Така да го правиш. Кидаш. И аз всеки ден ида по центърът, медитирам. Таква ентузиазъм, тук се радвам, дека мога да медитирам, дека имам учител. Това е голема милост, благословия. В един момент разбрах, викам, вау. Ами хубаво, че си устоял, не си влязал в капаните на илюзиите на света, за да можеш да си по-близо до учителя си. Защото сега има възможност пред много ученици да са близо до учителя си, обаче те ги въвличат разни неща и се отдалечават. Не, то по принцип винаги се случва на пътя, се случва. Много души тръгват, Много тръгват към Бог, към истината. Така вика и Атар има суфи. Много яка книга, много добра. Птиците, Тия го търсят Бог. Идеалници птици, най-различни, тръгнали всички да го търсят Бог. Богът на птиците. Царът на птиците е Симург, се казва. И по пътя към него отпадат. Идеални се тръгват, обаче до него стигнат 33. Само 33 птици стигнат. 33 точно? Да. Точно числото на Христос? Да. 33 птици пристигнат. И разбират, когато пристигнат в Бог, дека у същина него го нема. Дека они 33, то било Симург, значи у същина 33. Они биле тия, които трябва да пристигнат да бидат той Симург, разбираш? Много откачена, много уникална история.
На Атар. Аз като започнах да се вслушвам в тази притча, която разказваш, си представих как всички, които тръгват към Бога, всъщност те така трябва да вървят по пътя, че да забравят всичко зад себе си. Да, защото ви, ако овие неща може да ги върнат. Ама в един момент, когато тръгне човек, не трябва да се страхува от миналото. Не трябва да бега от миналото. Нещо, не е било добре. Не, отвори се цялостно към Бог, он изчиства всичко. Така, когато дойде вика калив поток, нали, може да друг поток, който не е калив, да го зацапа, нали, каливия поток. Обаче каливия поток, когато влезе в морето, не е вика калив, става се. Калта отива на дъното на морето, он е чист. Така, когато влезем в Бог, калта паде на дъното, ние в него се пречистваме. В топли ние може да сме каливи потоци, ама когато влезем, ќе се изчистиме. То вливане в Божествено, то е изчистването в същина. Зато в суфизмът вика има път към Бога и път во Бога. Некои хора се на път към Бога, а некои се на път во Бога. Пак продължава. То става така, че ние се вливаме в него, той се влива в нас. Да. Ето го единството. Точно така. Полека ти почнеш да изчезваш в него. Некои ќе се влиеш, имаш некои по-тежки съдържини тона, а така в морето, когато влезеш... Добре, сега ще попитат, било то ученици, зрители, слушатели или търсачи, както ги наричат. Да. Ще попитат каква е мярката, че е започнало това вливане. Аз бих добавил, само самадхи ли е мярката? Да, то е... И самадхи не може да се каже дека е мярката за начало. Не може да начален човек да му каже, че трябва да влезеш в самадхи, он ќе каже sorry about that. Извинявай, в този момент не мога да влезам. Има една смешна сцена на една лекция в Пловдив. Я говорим за самадхи. Като учени на Гуров, там 90-ти години. И някои по-възрастни жени имаше. И после ме питат, може ли да питаме, ние ако влезем в самадхи, какво ги ни се случи? Как се върнем ли? Ма уплашени, така ме гледат. Викам, вие няма да влезете в самадхи, не се притеснявайте. Такви уплашени хора не приемат. Човек от страха не може да влезе. Как изчезнеш? Ти влезеш страх, човече те боли зъб, ки умреш от страх. Ама има и друго важно, нали, което трябва да се каже, че в самадхи с желание, дори с стремеж. Стремеж може ли? С стремеж също не може. Не. Не е ли самадхи дар от самия Бог? Да, само от него. От никой друг. Я не вярвам много дека можем ние. Ние можем до некъде, ако много имаме силен стремеж. Така, Рама Кришна го давам пример. Он е пример за стремеж. Сри Рама Кришна. Он плача пред майката Кали, пред муртито. Искал да се пожертва с това, що жертвали, они принесували жертва кози на Кали. Уште принесуват в Индия. На Кали само. На Кришна не. Кришна има казано дека не иска такви жертви. Ни животински, ни други, никакви. Само едно листо, едно цвета, водичка. Съвсем друго отношение има Кришна. Докато Кали имал. И Рама Кришна искал да изживее това единство. Плачел пред нея. Вземал се това събрание и ке се убивам. Не. Ако не ми се покажеш, майко, не искам да живеям без тебе. Много емоционално, силно. Обаче, ако те върна на предходния въпрос, може да се каже, че учениците, които имат идея за самадхи, те всъщност се отдалечават от самадхи. Да, защото ако е на ментална платформа.
идеята, се отдалечава, защото не можеш да постигнеш, ако имаш идея. Това не е концепт самадхи. Самадхи не е концепт, това е изживяващо същина абсолюта. Директно. И те нема. Така, а нема никакъв концепт, даже тебе те нема. Кои си есенция, ти си фабрика за концепти. Този ум, не? Той е фабрика за концепти. Ние живеем в концептуална реалност. И от тук целият трип, не. Тук не хващат. Ние сами сме си ги направили. Той е към нашия сън. Ние много често си говорим, че ако умовете на хората изчезнат, или ако се извисят толкова, той света ще изчезне. Да, точно. А реално всички тези концепти на милиарди, те го поддържат като някаква външна, видима, илюзорна, бих казал, реалност, защото това не е истинската реалност. Не. Това, което го виждаме с сетивата е и кое го живеем през тялото, не е реалността, защото ако е реалността, трябва да е вечно. Нали? А пощо не е вечно, има рок на траяние, нали? Се разваля. Добре, при теб... при тебе... Какво каза, че се разваля? Да. В този момент виж, една дъга излезе точно от тебе, от слънцето. Отразение. При тебе самадхи изненадващо ли дойде? Да. Изобщо не си го очаквал? Не. Той не можеш. Ако го очакваш, няма да дойде. Наистина така. Поне за мене. Външно, какъв ти беше деня? Защото той деня със сигурност е изчезнал, но... Пиши го. Защото знам, че има души, които искат така да си го представят поне. Усъществя първото самадхи, кога го изживял, изобщо не знам дека е самадхи. Усъществя. Ама тук говориш за тези трите степени на самадхи. Така казваш първото или? Не, според мене, моето наблюдение, първото самадхи, изобщо не знам дека е самадхи, защото беше предизвикана малко от този черниот днес, за кой съм говорил, не? Да. То беше предизвикано от него. Буквално. Со негова милост го изживях. Всъщност, ако не беше он да иска да ме отцепа, не? Немаше да влезам в самадхи, он немаше да изчезне, немаше да умре. Така да, не. Това беше първото, го изживях, ама не го разбрах. Мисля, не дека сега го разбирам, и сега не разбирам, ама... След това? След това не разбирам какво ми се случи. Точно не читам книги, ушки, би трябвало да разбирам, но читам будизъм, работи. Това, което ти се случи на тебе, не може да не го разбереш, като ти се случило. Гледаш колко е интересно. Пощо интелектът си има някой... Това трябва да е така, не е според това. Значи, мислям, умът си има негов филм, kako трябва да се случва. Не? А то е препятствие. Елиазар веднъж каза, че понякога Бог прави, понеже той ги определя като три степени. Първо самадхи, второ и трето най-висшето, което е тоталното изчезване и завръщане по желание. Казва, че Бог така прави при първите два вида да не разбереш, за да не ти се увеличи гордостта и да загубиш смирението и да загубиш всичко постигнато. Да, абсолютно. Цялата работа е това, да го изгубиш смирението и тогава няма самадхи. Що, мисъл, ако влезеш наистина в самадхи, не можеш да го изгубиш смирението. Тук има един момент. Смирението остава за винаги. Да. Като неизменност. Да. Ако си наистина, ако си го изживял самадхи, разбираш, не можеш да го изгубиш. Чим го изгубиш, значи нещо не си го изживял. Много, много хубаво го каза това. Който има усе, че го разбере. Много е ясно това, което го каза. Не. Да. Ако си го изживял самадхи, то не можеш да го изгубиш, защото то е нещо вечно, трансцендентално. Ти можеш да умреш, може тялото да страда, може всичко да се случи, ама то е нещо отвъд света, отвъд даже Вселената.
И ти не можеш да го изгубиш. Защото това не е твое. Първо ти не го притежаваш, за да го изгубиш. Можеш да изгубиш само оно, що притежаваш, оно, що не притежаваш, как го изгубиш. Самадито ти не го притежаваш, самадито ти притежава тебе. Това, което... Самадито е Бог, не? Да, това, което може би на по-ниско ниво мига, в който, понеже друг път сме го говорили, преодолееш правдата и влезеш в любовта, не можеш да се върнеш. Влезеш веднъж в любовта, не можеш да се върнеш веднъж. Не можеш да се върнеш назад в правдата пак. Пак да си искаш твоето си. Сега гледаш, дойде момент, къде ще трябва да прочитам поемата, коя бе подготвила. Това е много интересно, дека ти точно у момента ме писаш точно това. Да, е много интересно. Точно темата е тая, не ме влияе, ми я прати тази поема. Интересно. Интересна коинциденция. Иначе нямаше да я чита. Ама все пак, он я прати, значи не може да се избегне. О, вино на любовта! Твоята страст води справедливостта до съвършенство. Напрочитам пак. О, вино на любовта! Твоята страст води справедливостта до съвършенство. Само чаша от теб и хиляди роби свободни среят. Извиках твоето име на свободата и небето изчезна. Велеше рай на земята. Хазрати Мевляна. Може и тая е много година. Един проблесък на твоята паница и вече сипвам вино на проститутки, на луди. Само поглед към твоята мълня корона и танцувам обезглавен. Хазрати Мевляна. Виж като зачети Мевляна и какво слънце влезе и изпълни цялата стая. Виж как Мевляна слезе със слънцето. Те са пратени от него тия поеми. Да? И пак тая дъга отражението се появи. Гледай каква красота. Мене он е величие. Мевляна, Хазрати Мевляна. Да. Това е много голема дълбочина, много нещо. Гледам колко е дълбоко това, тия поеми на Мевляна. Колко е свързано с реалността на някой начин. Няма значение религията, то е изживяване. Ами то си е чиста вода, идваща от Бога. Да. Да напои тук напукалата, зажадняла, суха земя. Да. Мевляна е като дъжд, милост. На Божията милост, Божията любов. Христос, всички хора, такви, тия благославя земята. Като каза дъжд, какво съм наблюдавал на село, докато живея? Ако някой полива цветята, тревята, дърветата, растенията, никога не може човека да полива равномерно. Само Бог полива по-равно навсякъде. И има за всички. По-равно. Zato što никой не може да знае всичко за това. Не може никой равномерно да го прави. То е нормално. Само Бог може, защото само Он знае, Он ги знае всички и всичко. Колко да изгледа, за нас неразбираемо и абсурдно са тия умове, това да го разберем. Неговото съзнание. Знае къде да полее, знае къде пък и суша да остави, за да израсте пък нещо специално. Всичко е верно. Зато едно време се казва, дека Бог бил близо до хората и хората се оплаквали. Едни искали дъжд за нивите, а други па биле правили стомни, гранета, такви. Не? И тия па искали на слънце да съхнат. Не? И сега карали кай Бог, се оплакват кай него. И ovo je rekao, aman, rekao, тия хора, не?
Едни искат това, други искат, не може да им даеш на всички дъжд, ако им даеш дъжд, овие ке мрънкат. Ако им даеш на овие слънце, па овие ке мрънкат. И никой не му правя, не можеш да оправиш, всеки има различен, Kako je, to ni Bog ne može. I rekao, kaj možem ja neko da se utrvamo da neki slušamo plakvanjata. To je малко така приказка, не? И му rekli най-добро да влезеш в тяхните сърца. Никога ще не се сета да търся там. То е най-сигурно место да се скриеш. Ако се скриеш по тяхните сърца, няма никой да се сетат. Да търсят на Марс, в църкви, къде да каже. Ки правят всеки работа, ама в сърцето не. То е само да се сетиш. Да потърсиш на истинското место. Което означава, че който е се обърнал към Бог в сърцето си, вече и по правилния начин към всички сродни, може да се свързват. Бог да се свързва в Бог. Бога в единия с Бога в другия. И то е древния сън. Братството. Древния сън за братството, за единството. Знам. Това е древен религиозен сън, нали? Комуни, таки. Мислам, той е варед, защото той е мислам, той е сън, не казвам дека е лош. Той е в принцип сън на душата. Той е сън на душата, она сонува за така. Душата сонува за единството. Сонува за тази хармония, която ќе можем да живеем тук, разбираш? Та хармония, която изживяваме в сърцето, тази любов, единство, която живеем с Бог, да можем да го изживяваме тук в материалния свет, така както ще го изживяваме в божествения свет. Ма то ќе биде малко по-трудно поради различието материя. Ами трябва да сме искрени. Добре, аз много се радвам, че така си безкомпромисен от гледна точка на истината. Защото няма време да... Ние не сме дошли тук да увеличаваме съня или илюзиите, или да се успокояваме, да се утешаваме, нали, братство и така нататък. Христос не е казал, че братството минава през игливите уши. Ти първо, за да се освободиш от еготрипа, всъщност. Почти еготрипа е изградено, да кажем, на основа на социални влияния. Училище, родители, възпитание, образование, не обусловености. И за да излезеш от тия, ти не можеш да избереш кой си, все докато си идентифициран с тия обусловености, все докато вериш дека ти си тази приказка, коя викаш това е живот, нали? Вериш у нея. И не можеш да изживееш всъщност кой си. Защо веќе знаеш? И аз съм той. Трябва да казваме, аз не съм. Трябва да се питаме длабоко в сърцето, кой сме това е. Аз това се опитах да насоча, че Христос, когато говори за иглените уши, за тесния път накрая, той там, колкото и да е хубаво в братството, колкото и да има хармония в братския живот, все в един момент трябва да тръгнеш сам. Няма друг начин. Бъде. Only way out is in. Единствен път на out, свобода е навътре. Ние трябва да тръгнем навътре в себе. Няма друг път. Навънка, окей, може да има хубави или лоши обстоятелства. Ама нашето търсене е тук. В нас. Не само телото, како да го кажем. Това не е телото, дека от телото, ама и нема и друго. Това тело не представува, така како кажем. Аз и в телото имаме чакри, нали? Да. Навътре е Бог. Да. Ама на днешния светския човек, земния, ако му кажеш, реалността е навътре, той не може да го възприеме това, че навътре може да има реалност. Истината е навътре. I'm very sorry. Жал ми. Не мога да ги успокоя. Истината е тая, дека овој свет изчезва. В момента кога ќе живееш кој си ти, овој свет го нема. Абсолютно. Аз съм го живеал директно. И ти казвам, така гледам дървета, стоям, всичко изчезва.
како изчезна всичко, и ја изчезнав заедно со тоа всичко. Го нема и тој што гледаше. А в предното интервю те попитах, обаче има свидетел. Свидетел е толку возвишено и толку, да кажам, трудно да биде, нели, ментално, нели, поинтиран, нели, свидетеле. Го има, ама не е како ние што си го замислуваме. Идеята е, че, нали, в това изчезване, за което говориш, да, в което няма време, няма пространство, няма пол, нали, нищо няма. Нема и свидетел. Покой има ли? Покой? Абсолютен покой. Абсолютен, не. Бог всъщност. Бог, само Бог има. Нема нищо друго освен него. Това е. Може да кажем, че нема ни свидетел. Бог абсолютно ли е свидетеля на това твое изживяване, на това твое завръщане? Не знам кой ме е завърнал, изобщо, да кажем. Ако искаш да говорим реално, я не съм се завърнал. Некой ме завърнал, а кой ме завърнал, най-вероятно той, що същия. У момента съм виждал такова некое единство с него. После това веке не. Ама въпреки, що го няма в това изживяване, цялостно изчезване, нали? После, когато се върнах по телото, беше много така, много... Но все пак ти имаш спомен. Да, не. Да, ама за да имаш спомен, трябва да има свидетел. Самият ти си свидетел. Да. Види, умът, една част от умът е свидетел, всъщност. Умът е свидетел на овој обикновен ум. И он хваща, кога е, да кажем, изживяването, нема ум, нема свидетел, нема нищо. Забрави всичко. Обаче, кога се връща, да каже назад, обратно в телото, тогава се явява свидетел и гледа, така се случи, почвам да включвам, ама веќе се появява двоинствеността, се появява дуализма на умот, на мислите, на концепциите, разбираш? Докато во тоа состояние нема никаков дуализъм, нема двоинственост, нема никой, буквално нема никой срещу никой. Никой за никой и никой срещу никой нема. А като се върна, усети ли една такава, как да го кажа, доза на липса на това изчезване в този тотален покой? В това нещо? Не, изобщо. Не ми липсваше изобщо. Просто бе много хай. Много добре бе. Толкова бе... У телото ми беше како некој облак се едно от светлина. Така го мисълта ми е, не си чувствал импулс, че искаш пак да се върнеш в онази безпределност? Не. Ама това означава, че онази безпределност е тотално освобождаваща. Да. Защо она е всъщност, она е учил мене всъщност. Она не свършва. И не зато и вземем тези интервюта, да се докоснем и не до тази безпределност. Всички детота търсят, те зато идват. Да, това чувство, после това беше едно чувство на свещеност. Много дълбока свещеност, на това, що го гледам. Просто невероятна длабока свещеност на земята, защото беше пролет и разцъпнали дръжчета, 1 май, близо Белград, там, Грозка. И беше много красиво. И докато ходех по земята, имах усещане дека всяка стъпка, коя правам, е изчислена преди 3 милиони години. Буквално това ми се спусна. Всяка стъпка ти е изчислена до милиметър преди 3 милиони години. Овие стъпки сега ще ги правиш, докато идев некай майстора, що го водеше той интенсив, да изкомуникирам какво ми се случи. Не? И тогава изживях точно всяка стъпка се едно изчислена пред 1 милион години и земята, самата земя е kao майка. Значи, таква нежност, таква благост се усеща от нея, любов от земята. И все едно
кога стъпам, като да стъпам по градите на майка ми, по най-свещеното нещо, стъпаш. Со много големо тако благоговение стъпаш. Всяка стъпка е абсолютно благоговение. Нема стъпка случайна. И във всяка стъпка се намираш абсолютно пак това безпределно нещо. Въпреки, що си в телото, въпреки, що ходиш, в исто време то безпределно продължава да е, ама може не можеш да го изживееш директно, защото това ще трябва да изчезна сетивата и телото няма може да ходи. И ако изчезнат, има и това ми изчезна. Некога съм изчезвал по 8 часове в това състояние. Да, буквално ме немало. 8 часа стрейт. После ми трябваше време. Може би 1 час да се сетам. Как се казвам, къде се намирам, защо се намирам и какво съм тръгнал да правя. Той гуру, после читал дека гуру ко влизал самади там во аштама на Рубендо, си записвал името. Како се казва, за кой ќе се върне, да може да се сети. Как се казва? Много интересно. Затоа што ти осъщен, кога отива съзнанието, кога се разширява, така ти веќе губиш на личностен идентитет. Неговото идентитет изчезва. Идентитетът изчезва всъщност. Она кое се биеме тук всъщност. Тук се биеме за моят идентитет срещу твоят идентитет. Или моят идентитет срещу, или заедно с твоят идентитет и моят идентитет се обичат. Ама никога не се обичат безкрайно, защото всеки идентитет има различни компилации от животи, от карми, от това, съдържи всеки работи, и има положителна карма и се обичат. Не мога да живеем без това. После това, той учителя вика, първо ангел влиза от двамата и ангел гледа ангела и се обича. Обаче после хората не са ангели и ангелите си отидат. И това ще почне да не се обичат. То, ако имаше такова разширено възприятие, свещено възприятие, свръхсвещено осъзнаване и взаимоотношения, то свят ще да е... То нямаше да е плътен, според мен. Ще да е светлина. Кеса не е фирен. Ако хората го живеят, той свет като учителя ще го живеят. Ако всички може така да го живеят. Амин. Нямам нищо какво да кажем. Просто да е невероятно. Той може да е само. Той е учителя. Той е гуру, мислям си. Они са колеги. Гуру нали ме прати като учителя. Да. Учителя е голема, велико дело, кое още по някой начин праща такава любов, една връста топлина, тук една грижа за овие същества. Още. Аз имам чувство, че учителя посява една светлина, която те първа ще дава своите плодове. И още още е рано. Да. Ето учението също на учителя, той като Сри Ауробиндо, Ауробиндо казва дека неговото учение след 800 години ќе биде актуално. Това за телесната безсмъртност, кое от самади се връщаш от телото и го преобразяваш телото, го правиш телото да бъде безсмъртно. Това е идеята на Ауробиндо, не? Сега някой може да влязат в неразбиране, прави финното тяло, светлиното си тяло безсмъртно. Тоест там да се запечата паметта. Сега виж, това е работа на хора, които влизат в самади, които живеят в самади, които гледат телото по съвсем друг начин. Зато е малко трудно да бъде обяснено как се случва. Според мен всичко се работи с съзнанието. Да. Мисълта ми не трябва да гледаме външната дреха, физическото тяло. Не, защото они напускат физическото. Значи, ако
ако успея, не би го напуснал. Физическо тело. Мислам, има много голема шакти от тази работа, която е вършена. Явно се работи за трансформацията на клетъчно ниво. Мислам, доста до някакви... Да, дори на това ниво. Доаѓа до някакви прозрения през медитациите, да можат дори на материята да влияят. Ама сега, колко може да влияят на материята, и това е въпрос. Не? Много дълъг път трябва да се извърви. Да. Човечеството да спре да яде месо, твърди храни, да не се храни с... Абсолютно. Други тела, това е шестата раса. Ние сме още, мислям тук, как ще седи човечеството, много трудно. Зато тези учения са доста такива. Дори си мисля, че храненето със слънце, дори то не е най-високото ниво. Защото Христос казва, вие не знаете каква храна имам аз да ям, защото за него храната пък е жертвата. И друго, още повече над жертвата, да изпълнява волята на Бога, казва е моята храна. За какво говоря? Той най-висшата храна е всъщност да изпълняваш волята Божия. Най-висшата храна, защото той е храна за сърцето, за душата. И когато я нахраниш душата с изпълняване на Божията воля, това е силата на човешка душа. Ебо изпълняване на Божията воля. Така беше учителя. Принципно, силата на човешката душа е в изпълнението на Божията воля. Когато изпълняваме Божията воля, нашата душа се храни, свети и ние сме окей. И можем да обичаме хората, можем да благославяме, можем да обичаме малките неща, да се радваме на животните, на цветята, да шириме любов и грижа, и нежност, и благост към всички същества. Така да създаваме един климат на хармония, не на консумация и агресия, но хората да почнат живот по-естествен живот. И затова е важно всеки да си казва, аз сега моята воля, своеволието ли изпълнявам или Божията воля? Да. Или Божията воля е усъществена нещо, което ние трябва да го откриеме в себе си, за да можем да го изпълним. Само когато го откриеме вътрешно, дека това е Божията воля, знаеме, тогава това е. И това работи. То действа. Защото това е, Божията воля е какво? То е шакти, енергия. И ако ти наистина си свързан с Божията воля, она действа през теб. Ти ставаш инструмент за манифестация на Божията воля. И вътрешното разпознаване, че вършиш Божията воля е? Да, имаш вътрешно разпознаване и то те освобожда от страха. Защото умът винаги има някой страх, се колебае, се грешам, правям погрешно, неправилно. Ако усещаш целостност, всъщност, за да изпълняваш Божията воля, според мен, трябва да си цел, андроген. Трябва да си цел. Ако не си цел, не можеш да изпълняваш Божията воля. Защото Божията воля в същина е целостност. Това е разликата помежду неговата воля и нашите карми. Нашите карми си ги имаме, защото не сме целостни. Когато изпълняваме Божията воля, няма капка колебание. Не, абсолютно. Няма не колебание, няма ни страх, ни нищо. Просто ти бидеш, ако трябва на пушка идеш, на байонет, няма проблем изобщо. Никакъв страх. Просто нещо те носи и изживяваш нещо красиво, според мен. Без страх и без съмнение. Мислям, те са много от овие жертви, богомили и други хора, дори кой ги мъсят, изживяват такива състояния на издигнато съзнание. Те се сливат на кладата с Божията. Да. Това е. Не са в правдата. Не си отстояват правдата, въпреки че тя е на тяхна страна. Това е цялата приказка, ако ти можеш да отстоиш на това, което си го изживяваш, дека е така, мислям, да не правиш компромиси с ума,
и со сетивата, трябва да си много во издигнато състояние. За да не правиш компромис. Защото обикновено хората правят компромиси и така им пада вибрацията. Поради компромисите, кои ги правиме. Со тия много неща. И полека не смъква вибрацията от време на време. Точно тия компромиси. Ама за да живееш живота без компромиси, означава да имаш вътрешен устрем и категоричност. Да. А да имаш такъв вътрешен устрем, това трябва да си Кинг-Конг, мислам, духовно израснало същество, да си през цяло време буден отвътре. Това е една много дълбока вътрешна трансформация. Та будност, светлина, която я изживяваш у себе непрекъснато, все едно отвътре те събуждат, те активират, дори това нематериална светлина, нематериална. Божията подкрепа, всъщност. Това е Божията подкрепа. Божията благодат. Това ще го вика православието, Божията благодат. То се спуска и когато си в благодатта, трябва да имаш благодатни мисли, божествени, и тук ще останеш в благодатта. Защото ако почнеш да правиш някои работи, що не се богоугодни, отпадаш от благодатта. Така да монасите това практикуват благодат. Трябва непрекъсната молитва. Исусовата молитва е непрекъснато и благодат. Боже се спуска и цяло време си го благодат. Имаше един православен отец Тадич, сръбската църква, е светия, уникален човек, просто таква благост излъчва. То се гледа дека он живе в благодат на лицето. Няма нужда да ти каже, аз съм... А и той не каже такви работи, он много скромен. Каза някой дедо така, си говори, не? Готин човек. Ето това е и смирение, гледаш и благодат. Никой хора. Що повече има смирение, благодата е тук. Щом има смирение и любовта е там, Бог е там. Да. Тук на всички всъщност имат нужда от това. От благодат, от любов, от Божията любов. Не? Затова учителя вика, няма любов како Божията любов. И само Божията любов е любов. Защото наистина Божията любов е нещо специално. Това не е една любов, която ние брудните хълмовете, реко ми рече. Тя провижда всичко за всеки, за цялостното развитие. Това е нещо уникално. Не може да бъде описано с думи. Ама ние с тебе пак не можем да сложим край на това интервю. То е zato što nema край. Бъде, как можеш да сложиш край? Кой ги сложи край? То е безкрайно. Интервюто е безкрайно също. Въпреки, що може да престане интервюто, он ќе продължи ехото на интервюто во тишината. Има една много прекрасна поема на Башо, мислам дека беше. Хајко вика, звоното во храмот млъкна, обаче неговата вибрация цепери во цветята. На здрач. Да мислите кое е уникално. И тоа е хајко е. Тия хора биле у съзнание, разбираш. Благодаря ти безкрайно, наистина. Мъжно.